Сашко! Тате! Слез оттам! Ела! Ела при сестрец! Анелия! Айде, татко, на пазалката. Искаш ли? Айде, тате, на пазалката. Да. Айде, ставайте. Когато се парзаляме? Да. Добре. Айде, Нели! Идваш ли? Да. Ама парзалката е мръсна. Само метална. Няма да сядаш. Айде. Хвани за ръчичка и се качвайте. Дайка! Качвай се. Държате. Спокойно. Давай. Опа! Почти стигна. Айде. Давай. Още една. Анелия? Айде още едно. Анелия? Къде е колата, тате? Сега. Къде? Тати,